изведнъж пламна, и... гръмна едната гума, после гръмна другата. Тя хубава, че дода бързо пожари. Как? Не, така, но тук по... аз... Так... Не, бе, остави микрофона, той да държи. Обясни на човек. Значи ти като дойде да пикаеш, ми тук не съм. Не, бай, не, аз не ви казвам. Аз просто... Аз не ви казвам, бе, не, добре, няма значение. Просто там видях... Пушака видях им път. Пушака... Към кой става тук? Батка, е тук твоето камионче. Ти, нали? Магазинче имаш. И да, естествено. И... Първо плавна там... Един пушак... След пушака изгърмя едно огънче и тръгна нататъка. И тук е и не момичета крит. И към да, дай телефона. Магазина. Дай към телефона да се обадя на 112. Веднага се обадя на 112. И те усопели крема, свързаха и към млещарко. Добре, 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 добре. Ясно. Там ще свържам, тук ще свържам, свързаха, ама няма значение. Но... Хубаво, че по-голяма била не стана. Аз само ти видях. Само... Ето по-голямо кой да стане. От това по-голяма била кой да стане. Къде е? Къде е? Ще ми кажеш ли от кога е този автомобил? От кога го имате? От 3 месеца го имам аз този автомобил. От 3 месеца... Деца казвам, ужасно нарадвам, виж кога стана. Някой съединение. Накъсо. Накъсо. Следно го караш, че кога го оставих? Оставих го 8 и 10. 20 и 10 часа. И кога е пожара? Еми пожара е сега станал. Колко часа? Часа е 21 часа. Преди 15 минути. Не, да. Кажи един час. Я има, я няма. Няма един час, аз 8 минути. 20 и 10 се пребрах. Оставя го, паркирах го и... И това е. Няма се никой. Даже... Пострадал е още един автомобил, той е... Ваше... Той е мой, той не го карам аз с него. От една година стои. Той се личи тук. То първо запуши, изяза ми, те тръгна там телефони да говорят и изведнъж пламна. Ма пламна отдолу. Изглежда укасило и някъде. После гръмна едната гума, гръмна втората и добре, че пожарната дойде на време. Умишлено или... Не. Но нямаше никой даже. Хубаво, че отидаха, че раздърпа контейнерите, да може пожарната да влезе директно, защото контейнерите бяха пред устрани на буса. Пострадал още един автомобил там, за спресни си. Няма, никой не дойде, не знаем на кого са другите коли. Thank you.